Хотите дезинфицировать? Да, препарировали. Много ли ты пидна? Може. Да, ама най-да не бутнеш нещо. Е, лате. Ой, горе има влакове. Да, виждам. Ел ги бе. Ой, беше, тук има пожар. Това са стадо от те. И вижте, горе също има един от снимката. Е, горе е пред влака. Е там. А, да. Ела да пивне. Виж зоологическа градина сека, всичко препарирани животни. Стига си пипал, тук пише, не пипайте. Няма да пипате животните. Казахме да не пипате животни. Не пипайте, се казва. Да. О, тук е много готино, нали? Страхотно. Виж. Абе, абсолютно ще ви казвам. Да, това е ЛГБ. Е, долу ми дават им плак. О, на ТП. И там дете и море. Ха-ха! Това как веднага ще върна. Мащаб е много грозен. Разбира се. Казах мащаба. Виж как е нарисуван отпред лицето. Да. Ей, отзад е нарисуван един. По-швейцарски го помогли. Катери се горе. Имитира огромен мост. О, вижте стерните къде се качиха горе, този на ДБ. А, да. Ама не опреси. Да. И горе. Това е по-готино от предишното. Да, да, виж колко цистерни има горе. А, да. Тук е ЛГБ-то и след това виждам с радост, че има и макет Кашула.
ужасно тръгва. А, ето го каш нула сега. Ето си ми каше. Да. Ами тук са толкова ли бабка да ме каше? Да. О, ме е много красиво, това е по-хубаво от предишната от големите. Да, това е швейцарска вече, установка. Ами там горе ли нас две бе? О, 200, това е 200. Това е 200, да. Ама тази не се много ми е грозно електризирането, в смисъл е така. Да, тръгва трябва, спира да спира, ето ги прекрасни швейцарски влакове. Или на ДБ не. Отгоре има лифтове. Ето тук има един унимок. Какво ще да питам къде е Мартин? Един унимок има. Ама е много красиво, нали? О, тук вижте къде минавате. Виж какъв готин влак минава отзад. Да. Ама някак си тези ми изглеждат много древни за Харшос. Харшос? Да, Харшос. Как ги видиш от това? А ЛГБ-то е много грозно. Кое? Голямите. Да. Ама пак се е направил готино. Пак са го направили обстановката. И знаеш какво, тази има три ИС-та. Едното ИС е само с две вагончета. Да, знам. Другото е от по-старите модели, границата. Ето ги бе. Ето го този сушенки. Също не си му швейцарски. Да, ма са много красиви тези. И тук е изхода, и това е. Това е готиното, грозното и двете вагончета. О, това е много готино цистерните. Ама тези нещо какво, виж колко са малки направени, са сложили борчета.